ДАНС проверява твърдението на Кремъл, че България е част от маршрута на взривения камион на Кримския мост. А Русия подложи на жесток обстрел украински градове след експлозията на моста. Президентът Румен Радев свиква Народното събрание на 19 октомври. Ще успее ли 48-ти парламент да излъчи правителство? Руският опозиционер Владимир Карамурза, който се намира в затвора, получи тази годишната награда Вацлав Хавел на Съвета на Европа за приноса му в борбата за правата на човека по света. Това са късните новини по света у нас. Аз съм Румен Йовчев. Здравейте! Русия твърди, че маршрутът, по който е минал камионът, взривил се на Кримския мост, е включвал и България. Руският президент Владимир Путин свика спешно заседание на Съвета за сигурност на страната и предупреди за суров отговор при евентуални нови нападения срещу руска територия. Припомням, ръководителят на Следствения комитет на Русия докладва на президента Путин снощи, че камионът е преминал през България, Грузия, Армения, Северна Осетия и Краснодарския край в Русия. Според руското разследване, в подготовката на терористичния акт са участвали руски граждани и чужди държави. Евросъюзът заяви, че не може да се вярва на твърденията на Кремъл за взривяването на Кримския мост. Експлозията на Кримския мост е терористичен акт, обяви Владимир Путин след спешно свикано заседание на Съвета за сигурност на Русия, на който са били обсъдени заключенията на разследването и разузнаването. Според руския президент е очевидно, че украинските тайни служби са наредили, организирали и извършили взривяването на моста. Случай на по-нататъчни опити да се извършват терористични нападения на наша територия, отговорът на Русия ще бъде суров и ще бъде същия по мащаби, като нивото на заплахата срещу Руската федерация. Създаваемых Российской Федерации. По думите на Путин, не за първи път цел на украинските тайни служби е разрушаването на руска гражданска инфраструктура от критично значение. Поредица от други терористични атаки и опити за атаки са извършени срещу електроенергийната и газопреносната мрежа на страната ни, включително опит да бъде взривен един от участъците на газопровода Турски поток. Всичко това беше доказано с обективни факти, включително с показания на задържан изпълнител на тези терористични атаки. Ръководителят на Следствения комитет информира снощи Путин, че камионът, взривен на Кримския мост, е минал по маршрут, включващ България. Александър Бастрикин уточни, че в подготовката са участвали граждани на Русия и чужди държави. Вече установихме маршрута на камиона, който се взриви. Ето България. Това са България, Грузия, Армения, Северна Осетия, Краснодарския район. Освен това идентифицирахме превозвачите, хората, които са участвали в движението на този автобус. С помощта на двама оперативни сътрудници на Федералната служба за сигурност успяхме да идентифицираме заподозрените, които може да са подготвили този терористичен акт. Руските власти посочиха като собственик на камиона 27-годишния Самир Юсубов от Краснодар. Жилището му е претърсено, а самият той е извън Русия. Във видео, разпространено в социалните мрежи, той отрича да е замесен и твърди, че камионът е бил управляван от негов роднина. Аз съм Самир Юсубов и нямам нищо общо със случилото се на Кримския мост. Говорител на Европейската комисия заяви, че не може да се вярва на изявленията на руските разследващи служби, че камионът е тръгнал от България и е преминал през Грузия, Армения и Северна Осетия преди да пристигне в района на Краснодар. Няма как да знаем какво се е случило в събота на моста, какво е довело до взрива, какви са причините. Знаете каква е достоверността на толкова много така наречени разследвания в Русия. Не бих се доверил ни най-малко на това, което казват. Говорителят на комисията добави, че Европейският съюз осъжда възможно най-решително днешните руски атаки в Украина. По думите му, те показват, че Русия прибягва до безразборни удари по цивилни цели в нарушение на международното право. Служебното правителство е изискало информация от службите по темата с камиона. ДАНС проверява твърденията, че камионът е преминал през територията на страната ни. Проверката е започнала незабавно по разпореждане на служебния премиер Гълъбдонев. Уведомена е и прокуратурата. Темата коментираха и политиците. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов каза, че не може да се говори за българска следа по случая с камиона.
От Продължаваме промяната обявиха, че ще са съгласни с... че не са съгласни с всяване на страх и паника от страна на Кремъл, а от БСП попитаха президента защо България присъства в информацията, изнесена от руска страна. Лидерът на първата политическа сила у нас е на мнение, че камионът не е натоварен в България, защото е нямало как да мине през границата. Бойко Борисов коментира още, че на мястото на руските служби би му било интересно не откъде е тръгнал камиона, а къде е натоварен и какъв е взрива. Що се касае за българска следа, аз имам лош привкус от тази дума, защото при атентата на папата, помните, се говореше за българска следа, след това лично папата. И на мене, и публично е казал, че това не е вярно. Сега по време на война всеки гледа да изхвърли колкото може повече напрежението навън. По-скоро така си го обяснявам. Никакъв. Този камион се е движил през 5 държави, маса време. Ясно е, че взрива не е натоварен тук, защото не може мине границите, ще се самозриви някъде. В изявление от Продължаваме промяната поискаха бърза реакция от служебното правителство. Не сме съгласни с сяването на страх и паника от страна на Кремъл и замесване на името на България с събитията, свързани с Кримския мост. Призоваваме българските служби и служебното правителство веднага да проверят този случай и да отхвърлят инсинуациите на Кремъл за българска връзка с това събитие. Времето е от значение. В позиция, изпратена още сутринта до медиите, БСП настоява за отговор от президента Радев по случая. В още от деня по БНТ Георги Свиленски поясни, че очакват държавния глава в тази нарастваща конфронтация да даде бърз и ясен знак и да не се допуска България да бъде въвличана по какъвто и да е начин в конфликта. Важно е отговорните институции да реагират бързо, веднага и адекватно. Това, което се случва с непрекъснатото излъчване, ако щете, и на информацията, че България е замесена, това притеснява България. Когато България става страна в този конфликт или става мишена по това, което предават руските медии, вече е притеснително за всеки един български гражданин. От БСП очакват да се разбере най-скоро дали е истина замесването на камион минал през България. Левицата няма да промени мнението си за износа на оръжие за Украйна и ще продължава да е против. Американският президент Джо Байден осъди остро днешните руски атаки в Украйна. По думите му, те демонстрират пълната бруталност на незаконната война на Владимир Путин. Киев, Запорожие и Харков са част от градовете, които бяха обстреляни с над 80 ракети. Столицата не е била мишена на руската армия от месеци. Загинали са 14 души, ранени са близо 100. Путин съобщи, че това е отговор на атаката срещу Кримския мост. Използвани са ракети с далечен обсег и според него цел са били украинската енергийна, военна и комуникационна инфраструктура. НАТО и Европейския съюз обявиха, че ще продължат да подкрепят Украйна. Германия обеща да изпрати нови системи за противовъздушна отбрана. Момента, в който една от ракетите удря Киев. Младо момиче записва видеосъобщение, когато близо до нея се взривява снаряд. Кадрите бяха споделени в Твитър от кмета на града Виталий Кличко. В социалните мрежи той призова гражданите да не напускат домовете си и съобщи, че има засегната критична инфраструктура. Това е война срещу цивилните. Путин иска Украйна без украинците. Киев беше, е и ще продължава да бъде основна мишена на руснаците. Денят в Киев започва спокойно. Пряко включване сутринта, кореспондента на BBC разказва за възможния отговор на Москва след взривяването на Кримския мост. Опасенията са, че това може да доведе до сериозен отговор от страна на Русия. Видяхме какво се случи в Запорожие, където бяха ударени жилищни сгради. Това са първите удари срещу Киев от месеци. Ракета пада в центъра на града малко след 8 сутринта. Час по-късно следват още, според Киев, общо 83. В началото на войната украинската столица и нейните предградия бяха подложени на масиран обстрел. След това руските войски се насочиха към югоизточна Украйна. Нанесени са сериозни щети в централния квартал Шевченковски. Там се намират голяма част от туристическите забележителности на Киев, а също и университети, театри, музеи и заведения. Една от ракетите е паднала близо до детска площадка. Те се опитват да ни заличат от лицето на земята. Напълно.
Ударена е сградата на германското консулство в Киев. Руският президент Владимир Путин потвърди, че Москва е нанесла ударите днес като отговор на взривяването на Кримския мост. С действията си режимът в Киев де-факто се нарежда в списъка на международните терористични организации. Да оставим подобни престъпления без отговор вече е абсолютно невъзможно. Тази сутрин беше нанесен масиран обстрел, извършен с прецизни оръжия с далечен обсег по въздух, вода и земя. Мишените бяха енергийна, военна и комуникационна инфраструктура в Украина. Експлозии в сутрешния час пик е имало и в други части на страната, в градовете Лвов и Житомир на запад, в Харков и Запорожие на изток и в Днипро, в централна Украина. Европейския съюз и НАТО изразиха подкрепа за Киев. Шокирана и отвратена съм от чудовищните нападения срещу Киев и други украински градове. Русия за пореден път показа на света какво представлява – терор и бруталност. НАТО ще продължава да подкрепя украинския народ в борбата му срещу агресията на Кремъл. Молдова съобщава, че три крилати ракети, изстреляни от Русия срещу Украина, са нарушили въздушното и пространство днес. Руският посланик е привикан за обяснения. Държавният глава свика с указ първото заседание на новото народно събрание на 19 октомври, сряда от 9 часа. 240 депутати от 7 партии и коалиции ще пристъпят прага на парламента. Свои представители ще имат от ГЕРБ, СДС, Продължаваме промяната, ДПС, Възраждане, БСП, Демократична България и Български възход. Ще успеят ли ГЕРБ, СДС да съставят правителство? Отговора в репортажа на Ирина Цонева. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов заяви, че на фона на войната в Украина и последствията от нея, страната ни се нуждае не само от правителство, но и от парламент. Подчерта отново, че предлага не коалиции, а разговори по конкретни политики, които да бъдат проведени от контактни групи. Обясни защо не вижда общи допирни точки единствено с Възраждане, въпреки че, цитирам, много по-лесно би работил с тях, защото били сериозни хора. Проблема там е идеологически, защото няма на какво да стъпим. Като темели, които пък е ГЕРБ. Тук е моста между нас. Те са за излизане от НАТО, Европейския съюз или референдум за тях, да не им приначавам думите, да не се влиза в еврозоната, да не се подпомага Украина и да се преговаря за руски газ. Приблизително неща, които са първите на 6-7 точки. Същите тези точки на ГЕРБ са впадали обаче в голямата си част с визията на промяната, Демократична България и ДПС. Затова именно с тези партии, както и с Български възход, от ГЕРБ виждат възможност за бъдещи разговори чрез контактните групи, последвани от общо гласуване в парламента. Ако тази контактна група каже, вие за еврозоната, да. Само че за да сте за еврозоната, трябва да се приеме този закон. Ще го приемете ли с вашите депутати? Да. А с вашите? Да. С вашите? Да. Пишеме точка 1, отмятаме. Ще мине в парламент. И така по всички останали теми от общ интерес, обясни Борисов. Това, което ви предлагам аз, е всяка вид отстъпка. Всякакъв вид. Само да станат политиките, които са важни за хората. Чак след като се разберат по приоритетите, следвал и разговорът как и с кого ще се изпълняват те. Те ли ще дадат хора? Вариант, служебния кабинет, ако иска Радев да участва, да носи отговорност, да той ги сътвори, част от министрите да останат. Но това са хипотези. Ако успех в разговорите не бъде постигнат с първия мандат, това няма как да се случи и с втория, и с третия, уверен е лидерът на ГЕРБ. От партията му се съмняват и в честността на машинния вод и за това са изпратили официално искане до ЦИК за достъп на всички заинтересовани лица до сорс кода на софтуера. Няма как 70 000 души да отидат само за да натиснат копчето «Не подкрепям никого», смята Борисов. От Продължаваме промяната остават твърди в позицията си да не подкрепят първия мандат на ГЕРБ. Ако се стигне до втори, ще направят усилия за съставяне на мнозинство, коментира в денят започва по БНТ Никола Минчев. Той обаче е скептичен за евентуален успех. При тази конфигурация, която имаме в момента в парламента, мисля, че това е изключително трудна задача, защото правителството, което искаме ние да бъдем част, трябва да бъде реформаторско, да бъде така, с нулева толерантност към корупцията, което може би е
сложна задача. Според Минчев, правителство на малцинството не е работещ вариант, защото едно управление трябва да има достатъчно ясна подкрепа на парламента, за да прокарва политиките си. Повтори, че Продължаваме промяната ще бъдат конструктивна опозиция и ще подкрепят всичко онова, което си и заслужава да бъде подкрепено. Това са нашите приоритети, които ако видим, виждаме реализирани в хода на работата на парламента, да, ние ще ги подкрепим. Например, законите по плана за възстановяване и устойчивост. Атанас Зафиров от БСП пък коментира, че трябва да се види какъв ще бъде ходът на спечелилите изборите. Според него ГЕРБ, ДПС и Възраждане трябва да бъдат на нивото на своите отговорности и да предложат управление на страната. Ние заявихме, че в преговори с ГЕРБ, ДПС и Възраждане няма да участваме, няма да подкрепим мандат. Няма да подкрепим правителство с мандата на тези партии. Излъчихме преговорна група, която да вземе участие в преговори с други политически формации. Разбира се, зависи как ще се развие парламентарната рулетка. Правителство на малцинството се очертава като възможен изход при тази политическа ситуация и не трябва да бъде пренебрегван като възможност, каза още Зафиров. Подчерта също, че ако третия мандат отиде при БСП, левицата ще положи всички усилия България да има редовно правителство. Инфаркт преди избиването е най-вероятната причина за смъртта на 34-годишния таксиметров шофьор, който почина в събота вечерта, сочат предварителните заключения на съдебните медици. Експертизата още не е готова и не е предоставена на разследващите и прокуратурата. Освидетелстван е и 23-годишният мъж, задържан и обвиняем за смъртта на Георги Трайков. Разследването е взето на специален надзор от Върховната касационна прокуратура по предложение на наблюдаващия прокурор. До момента със сигурност е установено, че таксито, управлявано от починалия 34-годишен Христо Трайков, се е движило по еднопосочната улица Хъшове, в обратна на разрешената за движение посока. Разпитани са 17 свидетели и от показанията им става ясно, че първоначално между таксиметровия шофьор и обвиняемия 23-годишен младеж е имал само размяна на реплики по повод нарушението на правилата за движение. Има обаче разминавания в свидетелските твърдения за това кой от двамата пръв нанася удар в началото на сбиването. Аз като главен прокурор и прокуратурата ще направим възможното и невъзможното, за да има справедливост. Прокуратурата е възложила на МВР да проверят дали има охранителни камери както в района на инцидента, така и по маршрутите, по които са се движили автомобилите до засичането им на кръстовището на улиците Хъшове и Рибен буквар. До момента е установено, че не отговарят на истината твърденията, че с обвиняемия е имало още 7 до 10 човека, които също са участвали в сбиването. От прокуратурата потвърждават твърденията на свидетели, че таксиметровият шофьор е повикал по телефона брат си, който пристигна заедно с двама мъже и всички заедно започнали да бият 23-годишния младеж. Инцидентът стана причина главният прокурор да се срещне днес с представители на всички организации от таксиметровия бранш. Те поставиха основните проблеми от липсата на паник бутон до нерегламентираните превози. Говорихме по принципни въпроси с браншовите организации. Те ще ви дадат пълна информация какво можем да сме си взаимно полезни в рамките на правомощията на прокуратурата. Ние стигнахме до системните проблеми, които пречат и трябва да се решават по законодателен път. В това число за нерегламентираните превози информирахме на срещата, че ние от своя страна готвим закон за изменение и допълнение закон за автомобилните превози в частта на нерегламентираните превози. Един път завинаги, за да бъдат ликвидирани по аналог с ликвидацията по закона за хазарта. От прокуратурата са поели ангажимента да окажат експертна помощ на таксиметровия бранш за решаване на проблемите им. И за финал към едно световно признание. Руският опозиционер Владимир Карамурза получи тази годишната награда Вацлав Хавел на Съвета на Европа, която се присъжда за принос в борбата за правата на човека по света. Карамурза се намира в затвора. Председателят на парламентарната асамблея на Съвета на Европа, нидерландецът Тини Кокс, връчи наградата на съпругата на Карамурза, Евгения, с думите: в днешна Русия се изисква невероятна смелост, за да се противопоставиш на властта.
Съратникът на убития Борис Немцов е последователен критик на властите в Русия. Преживял е два опита за отравяне, за които смята, че са поръчени от Кремъл. През април 41-годишният опозиционер, един от последните останали в Русия, беше арестуван, след като критикува офанзивата в Украина. Обвиниха го в разпространение на невярна информация за руската армия, престъпление, въведено в руския наказателен кодекс след 24 февруари. Той вече е обвинен и за държавна измяна и го заплашват до 20 години затвор. Новините в развитие следим и на сайта ни bnetnews.bg. От екипа ни пожелание за спокойна нощ.